Цервикалната спондилоза е често срещан проблем, при който настъпват дегенеративни промени, т.е. влошаване на тъканната структура с възрастта в междупрешлените дискове. Това са структури, които действат като възглавници между прешлените. И фасетните стави, които са малки стави, които свързват прешлените един с друг, обикновено се появява с болка в раменните стави и врата. Може да причини главоболие, което е по-често във врата, и болка, която се излъчва към ръката. Програмата за лечение се оформя в зависимост от степента на износване в гръбначния стълб и се поддържа от редица кинезитерапевтични методи, като разтягане, засилващи упражнения за нормално движение в ставите и упражнения за гъвкавост и мобилност. Кинезитерапевтичните програми намаляват болката и контролират интензивността на натиска върху нервните коренчета. Кинезитерапията и рехабилитацията, която обикновено се използва при лечението, както на цервикална, така и на ломбална спондилоза, играе активна роля за подобряване на нервната система и укрепване на мускулната маса. Редовната кинезитерапия и рехабилитация укрепват мускулите около шията, увеличават гъвкавостта на шийния дял и в кръста и помагат положително на тялото да си възвърне своята мобилност.